Ще играем на Brawl Stars, защото както винаги в събота отново ще има видео, в което ще играем на Brawl Stars. Като днес ще обсъждаме красиви и грозни скинове. Брато, не ме питайте защо така, не искам да знам. Да, днес ще обсъждаме красиви и грозни скинове, защото това ми е една от любимите теми, само ще намаля малко звука. И започваме според мен с един от най-красивите скинове, който е Hanbok. Ето този на Манди, той е корейски скин. И е супер якия просто. Значи аз го обожавам. Да, искам да кажа, първо ще започнем с красиви и с грозни скинове. Това според мен е един от най-красивите скинове по принцип. Да. Следващия според мен красив скин, който по принцип може да се има. Ето този Едгар скин на Тата. Да, т.е. скина на Едгар, а именно Тата. Да, момент. И също така аз много харесвам ето този скин на Едгар. Quick Draw. И ето този момент. Не беше този. Да, този. Беше един от красивите скинове на Едгар. Супер красив Dark Angel и да. Да, след това продължаваме с има един скин на... Само си спомня. Да, точно така, на Санди, като аз ще се пробвам да ги видя само едно моментче. След това продължаваме с един от супер красивите скина, поне според мен Стара, ето този скин на Стара. И е много красив. Да. После продължаваме с... Момент само да го открия. Значи, ето този Strawberry Lily е супер готиния скин, който аз между другото наистина супер много харесвам. Много е сладък, много е такъв готин. И не знам, някакъв ми е супер сладки, много якия. И между да. И аз харесвам и ето този скин на Mr. P, който също е много красив. Затова, да. След това продължаваме с този супер сладък скин на... Мисля, че се пада гилства. И този скин на Сали, който е супер сладкия. Просто искам да си го купя. Да. Също така много харесвам ето този скин на Пайпър, който е Choco Пайпър. Е супер сладкият човек. И този на Rocket Brawl е супер сладкия. Да. И ето този Fangirl Кони също е много якия скин. Също така аз много харесвам... Момент, само да погледна къде беше всъщност този скин. Да, момент. Да, ето този скин на колеца ще го обожавам, просто е много як. Блузката не е толкова, може би само колети. Там другите неща. След това продължаваме с грозните скинове, които аз самата просто мразя. Никога не исках да съществуват такива. И изобщо като видя ми се идва да се гръмна. Примерно, аз... Момент... Не беше този скин. Да, ето... Момент. Да, ето този скин. Маскот Дариел е супер грозния, дори не знам, просто ми се падна. Ама иначе го мразя и не искам дори да съществува. Изобщо ще го изтират паметта си. След това скина, който аз мразя просто и като видя ми се идва да се изповърна, ето този на Colt. Handsome Colt, което се превежда красив Colt. Така, къде е красотата? Къде е красотата, питам? Къде е красотата, бе? Искам да кажа, това е супер грозното нещо възможно. И след това нещото, което... Тоест скиновете, които мразя. Просто ето този на Джаки не си отива толкова. Просто цветовете не са толкова добре. Вижте просто. Виждате ли ето така както е? Да, Джаки. И това е оригиналната Джаки, нали така? Вижте колко е сладка, какви яки дрехи има. Просто супер яките цветове. И изведнъж отиваме на този грозен скин. Извинявай, това не е добре. Окей, просто не е добре. И ето този скин също не го харесвам, поне аз.
Тоест, да, ето този, обърках се. Ето този, наистина го мразя, Ултра Драйлер. Много е грозен, изобщо не си отива и не искам да го гледам дори. Между другото, днеска ми се падна Анджело от Митик, какво беше от... Да, от Митика ми се падна. И ето този скин на Анджело е просто потресаващ. Не искам да го виждам никога и е отвратителен, да. Изобщо не искам да го виждам този скин от живота си, разбирате ли? Просто нищо не искам да виждам на този скин. И продължаваме с един от най-мразещите ми скинове, който е буквално Робомайк. Ето този скин на Дайнамайк е просто отвратителен. Искам да кажа, прилича се едно туалет. Не сериозно, вижте го кафяво, ръждясо, изобщо като вие ми се ида, така се изгърмя, защото е наистина отвратително. Така. Един от скиновете също, които не харесвам, са ето тези скинове, някакви мечи и други простоти на Едгар, просто не му отиват. Имаш красиво момче с грозни скинове, не си отива нищо лично. Да, просто изобщо не става. Да, също така не харесвам ето този скин на Бо, много е странен някакъв. И момент само, да, това е. За сега също аз самата не харесвам момент само. Не харесвам също така ето този скин. Добре, не харесвам ето този скин на Пам, защото е супер грозния, разбирате ли? Просто супер грозния и защо не искам да говоря по това нещо. Колко е грозен този скин. Колко просто колко е грозен, искам да кажа, по-добре да не го бяхте правили, защото наистина не си отива с самата Пам. Не си отива изобщо. Това е. От скиновете на Манди аз не харесвам ето този. Искам да кажа такъв готин, ама не. Да, момент само. Звучи при Епик скиновете, защото там най-много ще ги нахейтя. Така. Имаме също момент ето този нещо за момент. Да, ето този скин на Чоки. На Тик, да. Изобщо не става. Искам да кажа не става. Защо го сложихте, не знам. Просто малко е странен, че самото човече е супер сладко, защото аз слушам кей-поп. Самата група я знам, BTS. Много е сладка самата група. Обаче, не знам, просто не си отива така. И този траш поко изобщо не искам да говоря по това нещо, че е супер грозно. Така. След това продължаваме на BTS групата, какво аз от скиновете, които не харесвам, е този на Бул скина, е някакъв кринч. Пък ето този на Биби, просто самото тяло е супер дълго. Ако го бях направим малко по късичко, ще изгледа много яко. Да. Мисля, че за сега така общо свършваме с тия скиновете. И за сега това скиновете, които харесвам и които не харесвам. Да. Това е. Да, и също не харесвам този скин на Емс. Да. Това е. Чао и благодаря.